Какво означава изразът платоническа любов? Платоническа е свързано с името на древногръцкия философ Платон. Той вярва, че човешкото същество е всъщност душа, а не тяло. И затова любовта не е телесно привличане, а привличане на душите. Платон смята любовта за импулс, който кара човека да иска да излезе отвъд материята и да достигне до същинската красота. Изразът платоническа любов може да бъде отнесен пълна сила до преживяването в стихотворението "Две хубави очи" от Пей Явор. Творбата е вдъхновена от 16-годишната Мина Тодорова, сестра на неговия приятел, писателя Петко Тодоров. И сега нека да прочетем творбата. Стихотворението има особена, уникална композиция, която е известна като огледална композиция, която се залага много на повторенията. Виждате маркирани цветове повторенията така, както са организирани от поета. Първият и последният стих, вторият и предпоследният са почти еднакви. Това повторение не е дословно, а вариативно и има своето значение за посланията на творбата. Да проследим отново в цветове играта на повторенията, тази огледална композиция. Третият стих отгоре, първата половина, първата строфа е почти еднакъв, третият отдолу нагоре във втората строфа. Разликата е пунктуационна. В първата имаме едно многоточие, а във втората удивителен. Първата строфа, фразата звучи незавършена, във втората изключително настойчива. С зеления цвят е маркирано изречение в центъра на всяка строфа. Тук също имаме малка пунктуационна разлика. 4 пъти настойчиво се повтаря в творбата "Душата ми се моли". Акцентът е върху молитвеното състояние на човешката душа, лирическият аз отправя молба или може би молитва. Това е преживяването. А в центъра, оптическия център на творбата, последните 3 стиха на първа строфа и новите 3 от втора строфа също са вариативни повторения, но остро контрастни. Страсти и неволи ще хвърлят утре върху тях булото на срам и грях. Булото на срам и грях не ще го хвърлят върху тях страсти и неволи. Казаното в първа строфа е категорично отхвърлено, отречено във втора строфа и се образува контраст между твърденията. Творбата е създадена, за да ознаменува срещата
между поета и Мина Тодорова, но тя всъщност представя мечтателите вечни общочовешки неща. Образът на любимата, зададен в началото и в края на творбата, използва метонимията две хубави очи. Акцентът пада върху това красивото в очите на любимата. Четирикратно се повтаря изразът две хубави очи в творбата и заради това акцентът е особено силен. Но каква е тази красота, събрана в две хубави очи? Красота, която отива отвъд физическото. Очите са символ на душата на човека от най-древни времена. И не случайно първият, а и последният стих се делят на две. В първия полустих се казва две хубави очи, но веднага след това душата на дете в две хубави очи. Числителното две изглежда много излишно. На пръв поглед и в обикновената реч би било точно така. Но в поетическия свят на Яворов именно числителното две се парира, различава, отделя очите на любимата от всички други очи в света. Те са единствени, неповторими, както и любовното преживяване. Знак на душата на любимата. Има ли нещо по-безплътно от душата на човека? Може би именно музиката и лъчите могат да се съизмерват с това. И затова любимата изглежда обгърната от музика и лъчи. Така е във втория стих. Красивите очи, душата детски чиста, обгърната от музика и от едно сияние, някак неземно. Но докато във втория стих изразът музика лъчи, напомня именно това. Прекрасен безплътен свят, като ореол около една неповторима душа, детски чиста, те образуват един особен портрет на любимата. А в финалното повторение нещата изглеждат много стройни, много организирани. Две хубави очи. Отново акцент върху фактът на прекрасните очи. А след това музика лъчи в две хубави очи. И като отделно изречение полустихът душата на дете. Тук изразът душата на дете е самостоятелно изречение, за разлика от началото на творбата. И това изречение на финала е оставено с многоточие, за да продължи завинаги любимата да съществува в своята невинност, детска чистота и красота. Третият стих, маркиран в синьо, той е нов акцент върху образа на любимата. Нейните очи стават знак за една самодостатъчна, затворена в себе си душа. Не искат и не обещават те. А в първата половина на творбата изречението е с многоточие. Какво ще се случи с тези очи, с тази душа, която не умее още да говори с очите, т.е. да ги употреби,
за желанията на сърцето, какво ще се случи, остава заключено в неяснотата на многоточието. Това многоточие е много значително и не случайно. Оттам започва и молитвеното послание на влюбения. Душата ми се моли, дете, душата ми се моли. И след това драматичното предположение, страсти и неволи ще хвърлят утре върху тях булото на срам и грях. Тук се появява една изключително по въздействието си алитерация на звука Р. Страсти и неволи ще хвърлят утре върху тях булото на срам и грях. Тази алитерация с раздиращата сила на звука Р, тя контрастира, противоречи на този хармоничен свят, който е светът на любимата. Вътрешният свят на любимата. За неговото изображение не е употребен нито веднъж звук Р. В него няма нищо остро, нищо раздиращо, нищо дисхармонично. Тя е съвършенството. Тя е музика, лъчи, красота неземна, докато светът, който връхлита върху тази любима, той носи това раздиращо, унищожително несъвършенство. Той носи страстите и неволите, които могат да замъглят сиянието на погледа, чистотата и красотата му. Те могат да хвърлят страшното було на срам и грях. Това е допуснато за миг от влюбения. Но втората строфа се започва най-първо с отхвърлянето на това допускане. И за това контрастът става още по-силен. Булото на срам и грях не ще го хвърлят върху тях страсти и неволи. И отново се възобновява молитвата на лирическия човек, за да остане тя незавършена в многоточието, да звучи, да охранява любимата и нейния свят на съвършенство, на хармония и на чистота. Така любовното чувство се превръща в едно обожание, а съответно образът на любимата прекрасен, ангелски, серафичен, докоснал се до съвършенството на същността. И затова сега отново синият стих не искат и не обещават те с един удивителен знак категорично утвърждава света на тази душа, вътрешният микрокосмос на чистота, невинност, съвършенство и красота. И напълно на мястото си отново заявява метонимията две хубави очи. Сега музиката и лъчите извират от тези очи. Тя става техен извор, техен източник, любимата, съвършенна и обожавана. Душата на дете.